Колеги, предлагам ви днес да поговорим върху една трудна тема, темата за страданието. И веднага ще ви обърна внимание, че трудността в определението на това какво е страданието идва от това, че сякаш страдат всички живи същества, и хората, и животните. И все пак изглежда болката и страданието са различни категории. Животното е пленник на своето битие и всичко, което го измъчва, се среща с него така, както противник се среща по пътя. Дори миг преди смъртта си, животното не страда от оная бездна, която се отваря пред него, защото болката, която го разкъсва, е противник, с който то животното се бори и ще се бори до най-последния си миг. При човека обаче болката е темперирана по особен начин. Тя не е просто болка. Има нещо добавено към болката, има някаква перспектива в тая болка, една ужасна перспектива, която тъпно струва ми се спецификата на страданието. И може би трябва да потърсим тая специфика, освен че, разбира се, трябва да хвърлим според мен някаква светлина върху въпроса за смисъла на страданието, ако въобще има такъв смисъл, който и другият тежък въпрос, свързан с тая тема, мисля си. Ами, като на първо ниво говорено, страданието се усеща като дефицит, като щърк, като липса на нещо. Интересно е какво е точно в това сравнение с животното и рефлектиращия човек. Липса на какво? През 14 век западните богословия казват, ние се различаваме от философите по това, че философите приемат сегашното съществуване за перфектно, а ние за дефективно. Това е разликата между нас и философите. Да застанем малко на позиция. Ясно, ако философите бяха прави, или по-скоро ако това говорене за философите беше вярно, тогава би трябвало да нямаме този проблем за разликата между болката и страданието, както ти е поставя. Но такава разлика очевидно има. И трябва да видим какво му е дефективното, къде е дефекта, каква е липсата. И от тук се отварят страшно много измерения. Започна с най-видимото, най-очевидното. На времето си патриарх Фоти казва, бе, защо вие непрекъснато прибягвате към божествената благодат и я карате да върши това и онова, да преодолява природата. И че тя природата, човешка, и страстите, и възрастта могат да я преодоляват. И я преодоляват. А да видим възрастта как преодолява. По най-очевидния начин. По най-очевидния начин. С напредването на възрастта, напредват всички тези дефекти, с неща, които си правил на времето сръчно, правил си ги бързо, правил си ги лесно, даже не си ги забелязвал, че ги правиш, но сега ги забелязваш, че ги правиш. Започва да тежи. Това само по себе си е страдание, защото, аз я говоря само на физическо ниво, защото онова, което в младостта ти е смятал, че така трябва да станат нещата, те просто сега не станат така. И това е страдание, това е общо човешко. Това не е свързано ни с вяра, ни с знание, ни с незнание. Мисля, че това е една от основните, така един от основните обертонове на човешкото страдание. Да. Страданието, когато започнете с тази разлика между страданието и болката, струва ми се, че в нашия език поне, в нашето съзнание, не винаги правим ясна разлика. Да. Границите са плъзгави, преплъзгват се, но при все това има известна разлика. Това, което ми се струва, че бихме могли да кажем, че болката спрямо страданието е както вика спрямо езика. Значи, когато ни боли внезапно, рязко, непоносимо, ние викаме. Не можем да артикулираме. Не можем да рефлексираме. Докато страданието сякаш е един по-общ процес, в който ние имаме, освен тази чиста пасивност,
и някаква възможност, ако не да реагираме на това, което идва отвън, поне да го понесем, да го изтърпим, да го овладеем по някакъв начин и да се опитаме да му дадем смисъл, което не можем да направим с болката. Тоест, имаме едновременно и пасивна, и активна страна в страданието, и то в някаква степен е и по-глобалния феномен, а пък бих казал, че болката е острието, което ни пробожда. Било физическата, било психическата болка. Да, много важно е това. Аз бих искал да тръгнем действително от етимологията на думата страдание. Латинската дума е пасио. Това е нещо, което ни спохожда, нещо, което ни се случва, на което ние можем да отвърнем по един или друг начин, както каза професор Градев, в една активистка идеология, каквато е модерната, тези състояния на принудителна пасивност на човека, на това, че го спохождат неща, които не зависят от него и са против неговата воля и против неговия проект, се възприема съвършено болезнено. Когато говорим за дефекта, който има в човешкото съществуване, то може би този дефект е свързан с това, че човекът е винаги повече от сегашното състояние. Човекът винаги е и проект. Така че аз най-малкото не съм това, което проектирам да бъда, което... И това също води до определена форма на страдание, на негативно преживяване. Да, аз когато се опитах да ви насоча към това да направим някаква разлика между болка и страдание, да, вярно е, ежедневно, ние не винаги правим тази разлика, имах предвид горе-долу нещо такова. В страданието, което е собствено човешки феномен, пред нас винаги се отваря някакъв хоризонт. Пак ви казвам, ние живеем своето битие и същевременно то ни владее. При животното не е така. Животното изцяло е владяно от своето битие. От своето, да, живо битие, но това битие го владее. То го боли, то го удоволства, то го възбужда, то го успива и т.н. Човека обаче е лично битие, лично същество и той живее своето битие. И тук ще се опитам да отговоря на този въпрос, който постави професор Каприев преди малко. Какъв е дефицита? Ами дефицита е, че ние сме лични същества и същевременно не сме напълно лични същества. Не сме чисто лични същества, каквото е само Бога, който не случайно на въпроса как ти е името отговаря аз съм, който съм. Не, ние не сме тези, които сме. Аз живея своето битие, но същевременно и битието ми ме живее. Достатъчно е тъй да се каже да дойде болестта и аз съвсем спонтанно възкликвам, че не съм на себе си от болка и действително в този момент казвам съвършено истинно нещо. Аз не съм на себе си, защото съм на ръката си, на крака си, на зъба си, който ме боли. В края на краищата аз разбирам, че въобще не съм на собственото си битие, защото цялото ми битие, което аз уж живея, в края на краищата ме владее, то тлее, разпада се и най-накрая ще ме захвърли на страна. То ще ме захвърли на страна, но през цялото време аз живея това битие, което в края на краищата се явява и моя предател. Аз съм този, който съм, и аз въобще не съм този, който съм, защото всичко в това съм принадлежи на това тлеещо, разпадащо се, болезнено битие. И ето тази несъвършена личност, която сме, превръща у нас болката в страдание. Страдание на несъвпадение между личност и битие, което е абсолютно уникалното при човек.
Да кажем така, Бог е чиста личност, животното е чисто битие, ние сме лично битие и не до лично битие, което според мен е корена на страданието, корена. Е, той е неизбежен, значи той е природно зададен, той е корен. Да. Също него човек не може да се съпротивлява. Онтологичният корен на страданието. Както не може да се съпротивлява срещу закон за гравитацията, да кажа. Но да видим, от друга страна обаче, човекът непрекъснато прави нещо, за да не е в страданието. Или поне да умали неговия ефект. Тук това, което Цочо Бояджиев каза, човекът, бидейки лично битие, нека да приемем това, той е лично битие проект. Той наистина е проект. Да. И оттам усета за недостатъчността, не особено усета. Беше спомената думата пасио, аз ще напомня думата пафос. Тук по-ясно се усеща и активната страна на това. В пасио може да бъде открита, открива се чрез някакви философски и богословски анализи, а в гръцка дума се вижда направо. То е активно-пасивно такова някакво. И то е активно-пасивно по много особен начин. Значи от една страна съм пасивен към това, което може да наричате съдба, предопределение и всякакви други щуроти, според които аз съм влачен или воден от някаква сила извън мен и всяко да правя. И няма, според мен няма нито един човек, който просто се остава да бъде воден на някаква сила, която го влача на някъде. Всеки по някакъв начин оказва някаква съпротива, посоката ми му харесва. И тук вече тази активност. Обаче тази активност е активност към проект. А проекта затова именно е проект, защото както си играе Хайдегер, нали, с End Wurf, това е нещо, което е хвърлено напред. Тази ексцентрична позиционалност, както ще каже Плеснер, това, че човек е позициониран ексцентрично, за разлика именно от животното и растението при него, при Плеснер, които са центрично позиционирани, е, как да кажа, необходимо заложения фермент, чрез който човек не може да не страда. Той трябва да бъде някакъв наистина не само интелектуално тъп, но и емоционално тъп, за да няма никакъв елемент на страдание в него, тъпно, защото неговият център, той не е при центъра си. И той природно, фабрично е извън себе си. Във всяка ситуация и по-острите такива ситуации биват усещане, биват индикирани, тъкно като ситуация на страдание. Има така с риск да станем прекалено мрачни в нашите разсъждения. Ще напомня само, че предела на този проект на човека е смъртта. И това води до едно вече метафизическо страдание. Това, че не, но не в поне от религиозна гледна точка, смъртта не е изход. Защото в религиозната традиция след смъртта за този, който си излезе от този свят, не както трябва, самоубийството да речем, това, което го очаква е ада. А ада не е нищо друго, освен свеждане на съществуването само и единствено до страданието. Вечно. Да, да, ама... затваряне в него. И затова, нали, през цялото време в някакъв степен и монотеистичните, пък е интересно да погледнем към източните, учат, че смъртта не е изход от страданието. Така е. Обаче, ако не прибегнем до религиозните доктрини, решим да останем на едно иманентно ниво, защо човек се бои от смъртта? Това е много загадъчно. Вижте, Епикур е казал нещо изключително просто и сякаш би трябвало тутък си да ни утеши. Когато ние сме тук, смъртта още я няма и следователно няма защо да се боим. Когато тя дойде, нас вече ни няма и следователно няма кого да засяга, за да се боим от нея. Вижте колко е просто и ясно. Някой някога да се утеши от това толкова рационално утешение на гръцкия мъдрец? Не. Защо? Питал съм с вас и ако не прибегна към религиозна доктрина, ще кажа пак същото, което каза. Ние сме лични същества. Дори отсъствието на битие, дори края на моето битие, ще бъде края на моето битие. Този край ще се случи с мен и доколкото аз лично преживявам включително и края си, аз не мога да не се боя от този край, той ме засяга. Аз така спонтанно си приватизирам включително и небитието си, включително и смъртта си и поради тази причина се боя от нея,
Габриел Марсел е казал, струва ми се, на едно място. Ние не се боим от смъртта в смисъла на нищото, ние се боим тъкмо от ада. От това нищо, което ще живеем, от това нищо, което вечно ще бъде с нас, което вечно ще ни принадлежи. Е, това животното никога няма да изпита, именно защото не е ексцентрично, не е проектно, не е, аз ще го кажа, лично същество. То се бие с това, което ще предизвика смъртта му и в края на края ще губи битката и престава да го има. Но докато води битката, хоризонта на небитието буквално не се мярка пред очите му. То не подозира за този хоризонт, а човека винаги подозира за този хоризонт. Той винаги е пред този хоризонт и това е велико непобедимо страдание. Това, което крайно кажете, което големият страх идва от разпадането на аз, на собствения аз, който се свива като таралеж и иска да се запази. Защото в това, което той е сигурен, че той ще се разпадне заедно с тялото. Какво ще се случи от тук нататък? И от тук вече при осмисленето на страданието идват различните стратегии за справянето с този страх, именно на аза от смъртта. Преди всичко на личност. Това е казано в предел страх от смъртта, но много е симпатично изказването на Епикур. Тази маса на Епикура е абсолютно невярна, защото смъртта присъства в самия ни живот. Да, си на... да. Окончателното небитие само го няма. Да. Аз и друг път съм поднетка в повод предполагане на Епикур в нашите разговори. Аз съм цитирал Клуксен, който, коментирайки точно този текст, казва, ами че той и мен не ме е страх от смъртта, но ме е страх от умирането. Да, така е. Значи умирането, погледнато от малко по-друг ъгъл, е загуба на автентичност. Нали говорихме за това? Да, добре, има вярвания, според които да, живота ще продължава и след това и даже може би още по-зле. Е, добре, има и друго добре, още по-добре, но автентичният живот, автентичността, това подяждане на автентичност, безкрайните опити да бъде обяснено Хайдегеровото да заед, според мен това просто е автентичното битие, за разлика от неавтентичното битие, което там пърне го смирича да кажем от дистанция. Тази автентичност, която аз между другото идеологически трупам върху себе си, правя се някакъв модел за самия мене си, чрез който съм автентичен и тъкмо ущърбността на тази моя автентичност за всеки един момент от моето съществуване е за мен първият главен и постоянен генератор на това, което наричаме страдание и опит за неговото преодоляване. Така че, да, животното, то си каже, автентично 100%, само че автентично не по начина, по който ние тук говорим за човека, с неговата проектност, личностност и така нататък. Бог също не е проект за себе си, обаче ние сме. И оттам, от това накърняване на моята автентичност, това ада, това са другите. Нали? Това са феномени на подобни усите за дефицит, твърдения за тези дефицити и, разбира се, безкрайните опити или по-скоро предложения в европейската култура за преодоляването на тези дефицити. Обаче, вижте, най-голямата тревога на човека по отношение на страданието е наистина въпроса за това имат ли страданията смисъл. Някой от вас каза и правилно каза, логоса на страданието е да се прекрати, да излезем от него, да го преодолеем. От друга страна, духа на сериозността ни казва, че изглежда страданията ни имат някакъв смисъл. И този дух на сериозност е крайно трудно да отговорим на това, което той ни нашепва, защото какъв е смисъл? Аз ще ви подхвърля веднага няколко неща, които обаче са твърде лесни като отговор. Ние страдаме, защото сме се провинили. Наказателно пострадание е сякаш страдание, чийто смисъл веднага и тутък си разбира. Нещо повече, това е единственото страдание, на което ако сме морални същества, държим. Значи ние пак страдаме и следователно вътрешно викаме да се прекрати това страдание, но ако то е от огризение на съвестта и дойде някой и ми подшушне, о, не се притеснявай, след месец, два, след година, три, ти ще забравиш напълно това, аз вътрешно ще се възпротивя. Не, аз заслужавам да страдам. Аз заслужавам вечно да страдам дори. Добре, обаче не всички страдания са такива, разбира се.
Втори отговор, който бих могъл да ви предложа е, ако не страдаме през живота си, ние ще останем безчувствени и неразвити. Ако аз не преживея в младостта си страданието от любовната болка, аз ще остана един изключително самоуверен и крайно неприятен, побелял юноша. Ако не изпитам състраданието, което си е страдание, ще остана също недоразвит. Тоест педагогическия смисъл на страданието също е ясен. Обаче и това не е цялото и истина. Има безсмислено страдание. Има страдание ужасяващо. Ето, една майка е родила дете с тежко генетическо заболяване, за което ще страда цял живот. При това, докато то още е малко, майката е заболяла от рак. Свръх това, нейният съпруг непрекъснато я изневерява и тя не може дори да се надява, че след смъртта си някой ще се погрижи за това нещастно дете. А обяснете ми какво ще й каже, включително един пастир на душите. Ти страдаш заради някакво свое прегрешение. Но тя ще каже, ако това беше страдание заради някакво прегрешение, аз поне трябваше да го знам, то трябваше да е крещящо прегрешение, за да бъда така наказан. Кажете ми, кое е то? Не знае, Бог знае. Ма Бог той е по-милостив, след като ти не си знаеш прегрешенията, а той го знае, не би трябвало така да те накаже. Или педагогика, каква педагогика? Какво се прави с такъв тип страдания? Имат ли те смисъл? Или абсолютно никакъв смисъл? Това, което виждаме в тези крайни и трудни примери, че преди да помислим за смисъла на страданието, може би да видим, че ето в случая на майката, очевидно е, че при нея обясненията не работят. Няма как да бъде обяснено, поне в нашия човешки разум и път, няма как да бъде оправдано. И това не навежда, преди да помислим, има ли възможен смисъл на страданието, към самата структура на знанието на страданието. Значи, знанието за страданието не идва отвън. Не идва от другаде. То не идва като обяснение, не идва като оправдание, не идва като... Дори трудно идва и като разбиране. Страданието е от тези чувства, които са си, както се казва, индексуи. Те са сами за себе си. Той идва от самото себе си. Значи, единствения път, по който ние може да имаме някакво знание и да видим някакъв смисъл на страданието, е преди всичко свидетелството. Значи, ние може да приемем състояние, сме ние, да приемем нейното свидетелство и да състрадава. Да установим връзка с нея. Значи тук има и друго. Ние непрекъснато или непременно искаме да има смисъл. Тоест, страданието да е наказание, да кажем по-простичко. Наказание за нещо, което сме извършили. Тоест, ние търсим непременно каузална верига. Да. Причинност. Причина е страдание. Но дали това е така, аз дълбоко се съмнявам. И аз се съмнявам. Дълбоко. Се върна към моя пример, защото той е по-някакси, как да кажа, по-естествено, по-всекидневен. Никой не е виновен за това, че устарява. Напротив, устаряването е единственият начин да си жив във времето, нали така? Поред мен така ми се струва. Но старостта носи разни страдания със себе си, комплект, те са вързани за нея. Така че каква причинно-следствена връзка? Просто живота продължава. Следователно в живота има такива състояния, в които не може да се пита защо това. Защо това? И да разбира се, веднага се търси отговорност от Бог и разни други инстанции, трансцендентни, които непременно трябва да занимават с мене през цялото време и непременно аз това като наказание да го имам. А това може би не е наказание, това може би е фатално сключване на вериги. Добре, да е хубаво с остаряването. Е лесно. Примера, който аз дадах, тя е млада тази жена. Добре. Млада. Така е станало. Значи аз познавам много хора, за съжаление, напоследък рака започна да прилича на грип. Страшно много хора имат едно или друго раково образование. Защо аз? Не може да не пита човека защо аз. И защото ти за това. Не мисля, че този въпрос има отговор. Дори в самото задаване на въпроса, ето, ние виждаме, имаме свидетелството, имаме питането, имаме жалбата, която също е начин, значи имаме сълзите, които също може да бъдат смисъл. Бихме могли да реагираме по различни начини, от една страна, чувайки това свидетелство,
както и сега разсъждавайки, това може дълбоко да ни натъжи и наскърби, който трупа знания, трупа тъга. Значи, и скръпта на другите може да ни донесе и на нас също скръп тъга. Би могло по някакъв начин това да бъде и някакво знание и някаква усмивка дори в това дете през сълзи. Бихме могли да в усилието, което правим дори да и хванем ръката на тази жена, да бъдем заедно с нея, да намерим, ако не, да кажем, защото ние търсим смисъл, търсим обяснение, ако го търсим по смисъла на обяснението и на оправданието, никога няма да намерим. Не, аз се представям обаче все пак един религиозен човек. Тоест, в причинно-следствената връзка. Което тази жена може да зададе въпроса. Хубаво, ти ми хващаш ръката, ти ми се чувстваш, но това няма да спаси от смърт моето дете, нито ще спаси от страдание моето дете, нито ще спаси от смърт мен, нито ще ми даде някаква утеха поради моя развратен мъж. Хубаво, държиш ми ръката, но защо? Защо това се случи на мен? Ти си религиозен, отговори ми защо Бог допуска това. Аз какво ще кажа? Значи първото, което ще кажеш, може би не на тази жена, но пред една аудитория академична. Да. Първо, че това е включено в възможностите за битийствена на всеки човек. Значи възможно е, има такава възможност, която се е реализирала при нея. Защо точно при нея? Защото може при всеки. Георги Каприев каза, защото така са стекли нещата, но това е много академично обяснение, когато се намираме пред очите на един страдащ и той изглежда безсмислено страдащ човек, е доста трудно да му дадем такова метафизическо обяснение. Ние можем да го дадем, но ще останем неспокойни, ще продължим да търсим нещо. Знаете ли какво бих ви предложил? Мога да кажа на тая жена, добре, искаш ли? Аз не мога да го направя, но представи си, чудо, ти да бъдеш още утре напълно лишена от това болно дете, то никога да не се беше раждало и ти никога да не беше преживявала това страдание. Би ли се съгласил? Мислите ли, че те се съгласи? Не, не, аз и прилично знам, че няма да се съгласи. Няма да се съгласи. И ще кажа, в такъв случай ти избираш страданието. Защо избираш страданието? Нали то няма смисъл? Ами аз че има смисъл. Аз не мога да го намеря, но питам какво е. Не, ти говори, аз се върна към моята тема за автентичността. Тя там открива своята именно автентичност. Понеже познаваме такива реални случаи, не така както има на трупа с всичката му трагика, но ето такива деца, за които е ясно, че докато живеят, все ще бъдат в такова печално състояние. И техните родители, което е много голямо страдание за тях и огромно усилие, особено в нашата социална среда, намират, така да се каже, аргументи за своята собствена човешка автентичност, тъкмо в това, че полагат грижи за това дете, за което особено преди години направо предлагаха да бъде зарязано още в родилния дом. За такива деца предлагах. Ми огромно количество майки просто не се съгласяват. Което означава, че виждат някакъв смисъл именно в средание, което трудно напипаме, но безспорно го има. Да. Или да й кажем, виж какво, това, което той сподетяло е зло, изключително и само зло, и даже да се изразим като жената на Йов, похули Бога и умри. Това е просто зло. Съгласни ли си? Тя ще каже, не съм сега, това не е зло. Това дете тук не е зло. Да, аз страдам от цялата тая ситуация. Това е невероятно страдание. Но аз не бих искал да нарека това зло, просто зло, чисто зло и нищо друго освен зло. Ето нещо, което духа на сериозността някак си ми го свидетелства. Има някакъв смисъл. Разбира се, че има смисъл. Значи ще дам паралелен пример, да видим какво ще излезе цялата работа. Ето тук някак си зло, но май не е само зло. Обратно, починал е близък на мой приятел. И аз трябва да изразя своето съболезнование. Какво мога да кажа от този човек? Всъщност нищо. Разбира се, аз мога да кажа някакви думи, но тия думи са нищо. Защото нищо не може да се каже. Защото е дошло това до тук, от което нататък, каквото и да говориш, е движение на въздуха, на въздушни маси, а не е смисъл. А ето тази жена намира смисъл. От твоя пример, в отглеждането на това дете, очевидно смисъл, липса на смисъл, безсмислие,
е един важен критерий за това, за което питаш. Този смисъл, който тя го намира, както и в случая с съвъзнованията, той не е, разбира се, в думите, не е в причинно-следствената връзка, не е в обясненията, дори когато на този въпрос защо, тя намира смисъл, защото обича това да не е. Да, да, да. Нали? Смисъл на страдание. Да. Любовта дава смисъл на страдание. Така и приятеля, който можем да утешим, ние не можем да го утешим с празни думи, те могат да бъдат пак празни, но той по някакъв начин почувства нашата болка, нашата любов, тогава, и ако ние успеем да се прегърнем и да заплачем заедно, тогава може би ще успеем да го утешим. По същия начин е с тази майка. Тоест, ние трябва да излезем, търсейки смисъла, не трябва да го търсим в причинно-следствената връзка и в такава една лоша метафизика, да кажем, да излезем на злото, което не ни освобождава от задължението да мислим, нали, за една метафизика на страданието, както се опитваме. Но това, което ние можем да направим със страданието в такива конкретни случаи, е по-скоро феноменологично, както се опитваме, да го опишем, да го видим, да го потъчем. Тук е интересно също така да видим, не би трябвало да пропускаме този момент, че ние сме естествено твърде европейско-центрични в нашето мислене и досега общо взето виждаме страданието като нещо, което отвън ни връхтата и като дефицит на нашето битие. Но ето, например, основната религия, която е посветена само и единствено на проблема за страданието, не бихме могли да го пропуснем, макар да не говорим дълго за нея, е будизм. Първата благородна истина на Буда е всичко е страдание. Като той под страдание разбира не просто физическата болка, разбира не просто, а той вижда именно като същност на битието, това, което се нарича в будизма самсара, една страдателност, една вътрешна неудовлетвореност, която идва от промяна. Той казва и раждането е страдание, защото човек ще се умре, ще се разбуде, и болестта е страдание, защото ще се умре, ще се разбуде, и любовта е страдание, защото влюбените ще се разделят. Всичко е страдание. Всичко е страдание, защото всичко е неудовлетвореност. Всичко не носи някаква неудовлетвореност, която не движи. Ето това е голямото предизвикателство към и може би и успеха в наши дни на будизма, който дава пък и друг вид стратегии за решаването и друг тип мислене за решаването на проблема на страданието. Може би на нас, ако го познаваме от далеч, може да не се вижда най-задоволителен, но също така е една силна, силна традиция. Споменатата от тебе любов, примера, би бил съвсем очевиден. Това, че ние вероятно твърде възможно ще се омръзнем, ще се разделим, ще се изневерим и така нататък. Тоест тази перспектива стои винаги пред нас, този недостиг, не означава, че бихме искали да живеем без любов. Ние бихме приели като голямо нещастие това, че никога няма да бъдем споходени пък от... Така е. Ако любовта не носи дълго и само страдания, в някакъв момент, ако престане, също може някой да пожелая да... Така че има различни моменти, но голямата болка в любовта, голямото неудовлетворение, за което казва Буда, е когато любимият човек си отиде преди нас. Е, да, обаче християнският човек казва, и това е логоса, една от словата на любовта е, ти никога няма да умреш, даже ако умреш, колкото и да е парадоксално, ти винаги ще бъдеш моя любим. Тоест, обяснението в християнство е, че то дава перспектива, която отива отвъд смъртта. То дава вечен живот направо. Да, да, вечен живот. Значи, без да съм големия специалист по будизъм, нали, там, така да се кажа, върха на постижението е небитие. Не. Нирвана. Е, тъкмо, да, но там, да, нирвана. Добре, да. Разтваряне, да. В нещо безлично. Не? Безлично. Само, че европоцентризма, християнското мислене, е точно обратното. Да. То настоява тъкмо на тази личност. Личното, не само тук и сега, но и там и тогава. Няма да умреш в този парадоксален смисъл, възможно само такава позиция. Затова, от една страна,
тези будистки обяснения за нас са, не да знам, литературна работа, те просто не действат. А от друга страна, аз го усетих това и при Цучо Бурджев, аз ще го кажа от себе си. Изредихме разни страдания, нали, там болестта, това и любовта, изведнъж. С любовта май не е точно така, като с останалите. Ами разбира се, че не е точно така, като с останалите, защото когато аз говоря за болестта, широкия смисъл на думата, това са някакви неща, срещу които аз заставам, аз не ги искам. Те стават с мен, но не защото аз ги искам да ми се струпат на глава. Обратно, любовта се търси. Нали така? Любовта е търсена и там вече всички тези неща с пасивното, активното, за което говорихме в началото, трябва да си влязат в, да си поемат ролите и да видим, че действително има различни типове страдания. Нали, то бива несподелена любов, бива това, за което преди малко стана дума, бива трето, бива пето, ние търсим тази любов. И любовта не е единственото състояние, в което бихме могли да говорим за страдания, но то да е пасивно-активно, т.е. в някакъв смисъл търсено. Тъй се пак е патос, пасио, нещо, което ти се сути, спохожда любовта. Вижте, има много загадъчни думи на Христос. Който поиска да спаси душата си, ще я погуби. А който погуби душата си, ще я запази. На времето много отдавна бях гледал един филм, дълбоко некачествен филм, но той ми даде с фантастичната случка, която там беше показана, някакъв просвет към тези думи на Христос. Едно момче живееше в лаборатория, където баща му се занимаваше с някакви опити за трансплантации, някакви такива, и той имаше някакъв любимец куче, с което се извършваха опити, експерименти. Караха го в една камера кучето и го трябваше да го там прехвърля в друга камера, обаче експериментът се провали и оттам излезе едно ужасяващо, свирепо, диво, отвратително същество, което пуснаха в един дълбок кладенец, за да не го вижда детето, което обичаше това куче. Опитаха се да скрият пред детето това, което се е случило с неговия любимец. То обаче разбра и отиваше и всеки ден гледаше в дълбините на кладенеца онова виещо, свирепо, отвратително, неприличещо на неговия любим приятел същество. Сега, вижте каква е работата. Ако това дете действително не би приело страданието за своя любимец, то ще остане същество, ние бихме казали, бездушно. То придоби душа. Видяхме, че той има душа, тъкмо когато прие ден след ден да продължи да страда за това същество там. Тоест, има и някакъв такъв смисъл на страданието. Представете си, че никакво страдание не изпитва, че всички страдания ни бяха спестени абсолютно. Има опасност ние не тогава да бъдем щастливи, а да останем без душа. Не е ли така? То остави, че е така, ами съвременна цивилизация, или поне точно тази нашата европейска цивилизация, се опитва точно това да постигне. Да. Няма да влизам в подробности. Където бръкнете, където погледнете, в която сфера на каквото ви се спре погледа, ще забележите, че те се опитват да ни освободи тъкмо от страдание. От всякакъв вид страдание. Мисля, че нататък върви работата и това не са старчески мърморени. Младите са още по-агресивни от нас в това отношение, когато говорят. Има пък някаква съпротив. Или казваме в, как да кажа, в езика на нашата дискусия, човека си иска страдание. Човека си иска страдание. Той иска да усети, че е жив. Иска да знае, че е жив. А не, че е елемент някакъв от нещо, от някаква система, полувиртуална, където нещата с някаква фатална необходимост се нареждат и подреждат. Страданието, апропо, е едно от големите доказателства за разбирането на подобни нареждани отвън необходими вериги. Това, че това остава, е фактически това страдание, което, защото всички останали страдания могат да бъдат, нали, нашата култура става все по-анестезираща. Нали? Но тя не може да реши въпроса, тъй като поред други причини, тя изостря страданието като неудовлетвореност, да, като желание. А именно това
Зато и казвам все пак, че някой да може би е добре и да ги видим. Именно това казва и Буда, че страданието се дължи на желанието. Че именно то е огъня, който дава, който през цялото време така навива масло, бихме могли да кажем, в огъня и разпалва страданието и той го вижда. Сега няма да влизам в дълги подробности да бъде, но той вижда нирваната не като разпадане, като угасване. То угасване, но това желание. Като, ето, например, Буда, само там този пример, че не е равносилно на небитие, защото самия Буда, когато влиза в нирвана, той като остава 40 години на земята, където проповядва, дава си учението и така нататък, след като влиза в това, което те го наричат пари нирвана. Тоест, тяхния стремеж е към излизането от този цикъл, не само на физическата болка, но и на цялата тази неудовлетвореност на съществуването ни, това е възможно. И това представлява и едно голямо предизвикателство и към европейското мислене, влизането в диалог и посрещането, защото все повече и повече хора виждат там решение на тяхната... Това е именно европейско предизвикателство, защото европейския, респективно християнския човек, не би могъл да се успокои с това, което обаче е предпоставено в будизма. Така стоят нещата. Това е. Буда не е искал да му се задават метафизически въпроси, това аз също знам. Тоест, защо е така? Оправдано ли е да е така? Какъв е изходът от това? Съществува страдание, съществува път за излизане от страданието. Това е мизерната метафизика на будизма. А европейската метафизика има воля, ние го видяхме от нашия разговор тук, да намерим смисъл, да се приближим до смисъл, да отговорим на въпросите защо, може ли да е така и така нататък. Изглежда не им отговорихме, но най-малкото демонстрирахме, че се отнасяме към тая трудна, тежка, травматична тема по един типично европейско философски начин. С неспокойно сърце.